Какво правите, хора? Само за днеска правим томбула в шута PvP. Значи това е хома ми. Чакайте. И томбулата ще се състои. Като направя томбулата, ще пусна клипа. Томбулата ще се състои от този меч, този сет и едно лек. Да. Ето. Мочи този меч, този сет и едно лек. Така. И да, за целта трябва да се абонирате. Първо. Абониране. Второ. Запис никъде в играта. Например, както мога да зарад. Например, Пенко. Пешо. И да, както е никакъв в Майнкрафт, ще ви дам IP. И трето, лайк на клипа. Това са всички, всички важни работи, които трябва да направите. Така, надявам се томбулата да ви хареса. И да, айде, аз бях Алдорат и записвайте се за томбулата. Томбулата е тегля на 15 съба и чао!